Здравейте, драги зрители! Ето това е CNTN. Ето така среща, където се вижда входа. Е там оне кръглото. Пише глас аут, там ще влиза за метил. Е там отгоре на третия етаж ние живеем. Просто ето го града. Колите се видят. И какво да кажа друго. Много е красиво във Франция. Ето една цяла улица. Тук е парка. Останалата част от града. Сега в момента тръгваме за един друг град, където ще работим ябълки и грозди около 3 месеца. В момента малко се любуваме на града. И това е, какво да ви кажа друго. Накрая ще снимам мене. Его. Да. Той Иван един говори. Да. Айде, спирам тук.